Здравейте хора, извинявайте, че не поствахме толкова много, просто нашият Хайдер ето тук. Той просто беше на село. И заради това не сме поствали толкова много, просто се разбрахме, че ще криеме заедно. Но вече сме двамата тук и ще скриеме следващото ни топче, което да им покажем топчето. То е машите топче. Такова не сме крили до сега. Синьо с бяло. Много хубав дизайн. Да, може да се каже Grease Edition. И е много хубав дизайн. Да. Както казах, Хайдера, Country Edition. Grease. Скриваме го ето тук. Отгоре. Хоп, готово. На ето това. Да, ето тук има една пръчка, просто избутвате го и го взимате. Но иначе ето това дърво. В това дърво ето тук сме на... тук е площадка на едно заведение. Как се казваше заведението? Не знам. На заведение, но не съм сигурен. Може да се сетите, тук сме почти на Бъкстон. Това е дървото. Ако някой знае къде е, защото извинете, че не може да казваме името на заведението, защото не го знаем. Блок 7 до блок 7. Да, ето тук. Ето може да видите, зумвам. Точно на блок 7. Ето това дърво. Хоп, почивате ето тук и ето го. Тъй, че... Да, тук сме го скрили. Ето тук отново. Тук сме точно до една река. Реката е там. Ние сме много близо до Кауфланда, не знам дали го знаете. Кауфланда до второ училище. Ето малко по-натам, зад тези храсти. Там е Кауфланда на второ училище. Просто отивате надолу към забутаните квартали, улички. И първия ви завой в дясно. Блок 7, точно до блок 7 първото дърво. То е доста огромно всъщност. Ето тази тюркоазена Шкода, която и липсва капачка за това. Е това дърво и е там топчето. Тъй, че също така, това му е едишъна. Country Edition. Country Edition-ите са малко по-редки, тъй, че рейтингът му е 6,5. 6,5 рейтинг. Тъй, че да. Там е топчето, който иска да го взима. Тъй, че това е, приятели. Не забравяйте да се абонирате с камбанката, за да не пропускате още топчета. Чао!